Ред е на Гери да се разходи на снега. Това е нейната къщичка. С натрупан сняг отгоре. Ето така изглежда. Аз съм я правил. Моя изработка е. Голяма къщичка. 3 метра дълъг покрива. Стърчи от всички страни. Така. Гери, дебиланко. Виж какво съм направил. Ще ни сме тръгнали, сме увъргали. Така. Гери, хайде да ходим. Как ма... Е, така ме въртат. Постоянно те карат кучетата да се завърташ. Всички ти правят така. Някой повече, някой по-малко. Гери, гери. Хайде да ходим. Разходчета. На снега. Разходчета на снега. Този бял. Хубав. Пухкав, изгарящ сняг. Гири, имам един купленец. Много добричка. Не тя толкова добричка. Гуминка. Гуминка хубава. Толкова добра. Ангелче.